Здравейте, казвам се Кирил и съм на 70 години. От Пловдив съм, от България. Проблемите ми започнаха преди около 3 години. В България ми правиха 10 операции. Отначало операциите бяха леки, само с дренажи, но в последствие се задълбочаваха и се чувствах все по-зле. Слагаха ми еластик и той ни помогна. Накрая научих за вашата клиника от интернет и дойдох с много голямо предубеждение и съмнение, че нещата ще се оправят. За моя най-голяма радост, само в рамките на една операция, която продължи около час и нещо, с лазер, аз се почувствах нов човек. Нямаше ги вече болките и след първия преглед, който беше след операцията, вече почти нямах нужда и от допълнителни лекарства. Трябваше да дойда и за трети преглед, но за съжаление си счупих кръка и пропуснах и затова сега съм тук почти година от операцията. Вярвайте ми, нямам и нищо. Говорил съм с много хора и на всичките съм препоръчал тази клиника. Тук наистина лекуват.